съквартирантите ще влизат в изповеданията по двойки и тройки и ще трябва да стрелят в десетката още от първия път, защото всеки ще има право само на една единствена номинация. Гласът на Кака Лили, знаете, галеницата на Big Brother, ще тежи двойно на този, когото тя посочи. Сега е време да чуем нейния избор, както и номинациите на Ирина и Миглена. Започваме с тях трите. Здравейте! Здравей, Big Brother. Здравей, Big Brother. Време е за номинациите Големият залог. Миглена, кой е съквартирантът, когато предлагаш за изгонване? Какви са твоите реални и искрени мотиви за това? Една уникална номинация ще направя Ирина. Защото когато Емануела се разхождаше с едни бели обувки, черен чорапогашник, черна рокля и една сребърна чанта. Ирина свираше на пиано или там беше близо и няколко пъти изказа несъгласие, нехаресване. Аз съм много чанта огледал, че погледал. Абсолютно ти направя. Без и бяла чорап, белата нога и сребърната чанта. Просто тя някакси подпали два фитила на Жоро и на Глория и избухна една такава ненужна коментарна свада. Какво ни влиза в работата, кой как се облича и каква чанта носи или какви чорапогашници се е сложил. Това си е неговото виждане. Нали не коментираме? Ирина, какво мислиш за тази номинация? Мисля, че Миглена, естествено, че в правото си да номинира по свои критерии. Само да уточня, че може би, тъй като тя по-голямата част от времето не е сред нас и е пропуснала факта, че облеклото на Емануел беше коментирано многократно, още преди аз въобще от пианото да се обадя. Не мога да отрека, че наистина бях така изненадана от ансамбъла. Това беше първото нещо, което като че ли запали това. Може и така да е било. Имаме едни сателити, които малко предобрят обикновено реакциите и реагират по-остричко, отколкото трябва на това, което Ирина харесва или не харесва. Аз мятам, че хората не трябва да се ангажират емоционално. Не трябва да ги оплиташ в нещо като паежина, даже с грижите си. Мога да дам такъв пример с Роро, също много ме впечатли. Той беше под душа, Ирина му предложи да му направи кафе и да му го донесе под душа. Ако един човек е толкова грижовен, нека да бъде грижовен с всички. Така си мисля. Защо? Аз имам личен симпатия към определени хора и не симпатия към други. Разбира се. Не бих ти донесла кафе в банята? Няма как. Иначе смятам, че би. Защото сме си симпатични. Ирина, кой е съквартирантът, когато предлагаш за изгонване? Какви са твоите реални и искрени мотиви за това? Моят съквартирант за поредна седмица е Миглена. Миглена не присъства за мен в тази къща, независимо с кой комуникира или с кой не. Тя си живее някакъв нея живот в нейния аквариум. Просто няма активна роля в нашето малко общество. Също така на въпроса колко дни поред си бил с едно и също бельо, още преди да е чула отговора, тя започна да разказва с какво бельо е Лили, как се облича, колко са и големи бикините, къде се развяват. Това сигурно е коментар на Лили. Понеже е от миналия век, не знае, че има някои ежедневни дамски неща, които могат да се сменят. Иначе у нас в банята се веят едни знамена на славата, такива нейни с размерите на многоинчов телевизор. Смятам, че за една жена на възрастта на Миглена подобен тип коментари са, меко казано, непристойни. Не ми харесва. И възпитано обяснение. Това съм го чула. Аз ще ти го разкажа. Да, може да ми го разкажеш. Ще пропусна нещо. От една страна не е така или иначе няма, от друга страна активизира се, когато попадне в изповеданията и то като прави съвсем тенденциозен подбор на думи и характеристики за хората, така че да ги наранява, което на мен лично не ми харесва. Моето мнение е тенденциозно, така ли? А твоето мнение е справедливо. Аз нали ме питат защо те номинира? Не, за мен това е интересно. Аз отговарям на въпроси на тенденциозно, другото е справедливо. Не, въобще всъщност аз с теб нямам нищо общо и не стоим. Перфектно. Ами да, защо трябва да се сравняваме? Аз няма как да ходя и да крия сладка или да обсъждам кой кога е измълчен или какво е направил. Това не е моя свят. Нито моя. Съвсем нормално. Аз няма как да се впиша в света на Ирина.
който там се обсъжда кой какво прави, как е облечен, все на това е края на света. Къде създаваш такова впечатление? Това в момента е клевета. Нито пък да ходя да питам кой какво ще яде, ще пие ли ракийка. Аз моля Big Brother, ако има подобно нещо, да го пусне на запис. Ниско затъваш с всичко, което говориш. Ние сме тук, за да си споделим номинациите, а не да изкараме другарския съд. Ако наистина си коментирала моето бельо, извинявай, това не съм го чула, но ако наистина си го коментирала, ти си влязъл в кълта, миличка, до тук, до шията. Това щастлива и спокойна от това. Щастлива съм безкрайно. Не може. Просто наистина това са тези фитили, за които аз казах. Как не разбираш колко си елементарна и колко си в стремежа да си наложиш някаква там измислена от теб теза. Доколкото съм ясна, Big Brother вижда, че аз не налагам никакво мнение на никого, с никого не говоря за това, което вече се е случило, даже не разказвам кой какво е казал, не паля ничии фитили и не се занимавам с клевети. Освен се Мануел, ти влизаш тук и си изливаш злобичката по възможно най-чистия начин. Опитвам се да бъда справедлива спрямо това, което аз виждам. И смятам, че това е целта на игра. Дано България не разчита на твоята справедливост. Дайте всеки си каже номинациите и да си ходим, защото ми е отвратително да стоя в тази компания. Светла личност. Добро предложение. Може ли по-бързо да свършваме Big Brother? Аз толкова близо до Миглена никога не съм стояла. Скъпа моя галеница, скъпа Лили Вучкова, Big Brother иска да разбере кой от съквартирантите предлагаш за изгонване и какви са твоите реални и искрени мотиви за това предложение. Номинирам госпожица Миглена Ангелова, защото тя наистина прекрачи всички граници на едно нормално общуване. Номинираме заради играта, в която тя беше тук. Ние бяхме отвън и слушахме коментарите. Тя продължи да бъде злобна и подмятаща. Не отива нито на възрастта, нито на претенцията за голям журналист. Не отива на нищо. Това, че се е дистанцирала от нас, че ни намира за някакви там от плепса, които сме, пък тя е някъде по върховете, това няма никакво значение. Ние всички се държим културно и интелигентно с нея. Аз мисля, че госпожица Ангелова наистина изчерпа своето присъствие за нас и ако остане в къщата, което е възможно да се случи, просто аз също, ако ще на ръце да ходи, да прави цигански колела, каквото иска, да си сваля бельото, което между другото не искам да коментирам, това е тема под моето достоинство. В случай, в който се пита какво каза Лили на този въпрос, тя започва: Лили, тя ще стане, тя какво всичко там. Даже не мога да изимитирам по начинът, който излива някаква злоба. Да, моля ти се, за това, че всеки един коментар по отношение на мен започваше с някаква ирония. Че Лили се смята добра във всичко, естествено да се смята и това са моите мотиви. Big Brother ме пита какви са моите мотиви. Аз ти казвам, че това са пълни глупости на човек, който се има за сериозен журналист. Това е моето пък. Лили, за сериозен журналист ме имаш ти само. Да, явно, че само аз съм те имала. Само ти правиш такива коментари, за съжаление, на кой къде е журналистиката. За съжаление, аз наистина те имах за сериозен журналист. От мен подобно нещо никой не е излизало. Точно така. Да коментираш бельо на човек от къщата е още повече затъване в кълта от това да атакуваш някого чрез детето му. Наистина това не съм го чула, ако се е случило. Нито един от нас не е достоен тя да говори с него. Аз не съм и интересна, никой не е интересен тук. Само тя е самоинтересна на себе си и стига само нейния свят. Какво прави тя тук тогава? Защо е влязла в този формат? Това, разбира се, не е вярно. Аз говоря и с Жана, говоря и с Деси, говоря с Емануела, говоря с Жоро, нищо лично не сме чули да кажеш за себе си тук. Лили не е чула. Да. И тя затова прави тази номинация. Аз говоря с всички хора, които са ми интересни, които са ми приятни, които са ми открити, с които ми е добре да говоря. Big Brother, мисля, че направихме цирка. Не, аз не съм правила цирк. Аз бях откровена. Да.